вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. Септември 1916 година. След победите при Тутракан и Добрич, контактът между Трета българска армия и отстъпващите румънски и руски дивизии е загубен. Боевете започват отново на 13 септември, когато по старата граница от 1913 година се водят ожесточени срещни сражения. Те продължават 2 дни и са спечелени с висок боен дух от българските полкове. На 16 септември войските на генерал Стефан Тошев излизат пред силно укрепената кубадинска позиция. Тя е изградена по същото време, по което е и Тутраканската крепост и представлява добре устроена защитна линия, позволяваща дълга съпротива срещу настъпващите българи. Уморена и понесла тежки загуби в предходните сражения, Трета армия, подкрепена от германската бригада Боде и 75-ти турски полк, атакува тази позиция решително и смело. Резерви няма. На 18 и 19 септември е проведен открит щурм, който донася частичен успех на българските части, но показва и липсата на достатъчно сили за разкъсване на отбраната. Първата атака на Кубадин е неуспешна и полковете са принудени да се оттеглят. В следващите дни противникът прави опити за контраатака, но те са отдавени в кръв. След неуспехите на румънците в първите дни на войната в Добруджа, генерал Аслан е свален от командването на румънската Трета армия. След получаване на подкрепления е формирана група армии Юг под командването на генерал Александро Авереско. Това е най-голямото формирование, което румънците създават през Първата световна война. Цели 17 дивизии. Начело на войските в Добруджа застава генерал Андрей Заюнчковски, на войските на север от Дунав генерал Валяно. Планът на генерал Авереско е да прикове силите на българската Трета армия с мощни атаки на дивизиите на Заюнчковски, а чрез десант в района на Ряхово да прехвърли на юг от река Дунав достатъчно дивизии, които да притиснат, обкръжат и унищожат полковете на генерал Тошев. На 1 октомври румънците правят десант при Ряхово, но са спрени от малобройни български и германски части, а австро-унгарски речни кораби обстрелват изградения понтонен мост. На 2 октомври генерал Авереско дава заповед за отстъпление и замисълът на десанта е провален. Няколко часа след началото на десанта, противникът предприема настъпление по цялата линия на кубадинската позиция и боевете траят до 7 октомври. Особено силен е натискът срещу позициите на конната дивизия на генерал Колев при Первелия, кота 90. Кавалеристите се сражават като пехота, в изкопани с голи ръце и ножните на сабите окопи и успяват да удържат. За да осигури успеха на повторната атака, фелдмаршал Аугуст фон Макензен изпраща подкрепление на Трета армия, 217-та германска дивизия, всички части на османския 6-ти корпус, маршевата бригада и артилерия. Генерал Тошев и фелдмаршалът спорят как да проведат втората атака срещу Кубадин. Германецът налага своето виждане и създава 2 войскови групировки – източна под командването на генерал Кантарджиев и западна под командването на генерал Тошев. Действията на западната група са демонстративни. Разчита се на пробив в участъка на източната група, където е концентрирана и тежката артилерия. Общото командване е поето от фелдмаршал Макензен. В нощта на 18 срещу 19 октомври на българските позиции никой не спи. В 6 часа сутринта българските и германските батареи откриват огън по отбранителната линия, а час и половина по-късно настъпват и пехотата и кавалерията. До вечерта успех постигат конната дивизия и частите на Преславската и Софийската дивизии, които овладяват предната позиция на противника в своя участък и достигат до главната позиция. Турския корпус и германските части водят тежък бой, но не успяват да напреднат достатъчно. На следващия ден, с вихрени атаки на нож, полковете на западната група сломяват упоритостта на противника и извършват пробив в неговата отбрана.
Настъплението на конната дивизия е посрещнато от ураганен огън и единствено личният пример на генерал Колев и подполковник Кисьов вдъхват увереност на войниците. В разгара на боя двамата обикалят веригите и в един момент застават съвсем спокойни под града от куршуми. С няколко окуражителни думи веригите са вдигнати в атака и успяват да овладеят линията Тузла-Чатмалар, където са спрени от силният огън на противника. Решителен за съдбата на кубадинската позиция е третият ден на атаката. Конната дивизия успява да превземе главната линия на отбраната. Частите на Преславци и на 6-ти корпус с устремна атака разкъсват отбраната при Качамак и Кубадин, а софийци изгонват противника от линията Сапата-Баца, Кокарджа. Особено жестока е битката на преславските полкове, които водят продължителен ръкопашен бой с руснаците и надделяват. Това е краят на съпротивата на руските и румънските дивизии при Кубадин. Заплашени от обкръжаване, те започват да се изтеглят на север, преследвани от полковете на генерал Тошев. Общите загуби на българските, османските и германските части в кубадинската операция са около 30 000 души убити, ранени и безследно изчезнали, от които 19 398 са българи. Загубите на противника са значителни. Предполага се, че са над 35 000 души, като само при втората атака пленените са 7000. С пробива на кубадинската укрепена позиция, волята на противника за победа е пречупена и той преминава в общо отстъпление. Скоро след тази победа в български ръце пада черноморското пристанище Кюстенджа с богати запаси на суровини и храни, както и дунавското Черна вода. Пътят към освобождение на Северна Добруджа е открит.